Здравейте, хора! Днес ще правя ревю на маркерите на Артина и комплекта за грилефите, не мога да кажа като варята, на Креландо. Ето ги маркерите на Артина, взимаме черни. Те са акварелни маркери. Аз съм ги активирал. Всичките съм ги активирал. Това се провали. Изкарвах си камерата. Аз ги бях отворил, защото нямах търпение, като ми дойдаха. И ето ли графика. Имаме хлебна губа. Имаме, не знам какво виждате, просто няма да така както е. Имаме, ще видите, тук 4 въгленови, тук един създаден само графит, 2 графитни, хартиен молив, хлебна гума, шкурка, бяла гума, острилка, малки лентички за рисуване, има малки и дебели купчета, кафеви, черни, това са графити, това май, това е такова за пренасене на по-дебел лист и тук графитни молив. Него идва и скицник. Сега се върна и ще ви кажа. И хопа! Ето го скицника. Той е с къщичка. Те са дебели листите. Дебели са. И сега ще ви покажа цветовете на маркер. Вие ще си ги разгледате, аз ще ги държа. Разгледахте. И така. Чао! Дано да ви хареса клипчето. Другото видео ще ви покажа как ги тествам в скицника. И ще направя просто една сматана къщичка. Просто ще ви покажа как рисувам. Няма да рисувам като хората, просто да ви покажа как тествам. Да. Следващите маркери, които може да тестват, чакайте скоро, с няколко месеца. Ще си ги вземе, защото в момента не ми трябват. У нас е пълно с маркери, така че като ми свършат, ще ги такова тествам. Да, ето на много е яко това, също ето това. Това са като плоска маркерите. Плоска маркерите са равни с Артина, ама буквално са май двойно по-евтини. Така че няма смисъл да си купувате петъци на Артина. Да, няма бежево и кафяво, но има 15 вида оранжево. Кой ползва оранжево, има и 15 вида зелени и сини. Има и 3 жълти. Да, това е ча.